чакайте първите секунди да ги фанат, да им направят нещо и тогава почвам. Айде, на здраве, мая, трепим. Айде, трепим. Айде, здраве. Даже съм сипал. Кратка. Леден дъж. Чехо, къде са темите? Не, това до мене. Дъж. Stop attacking. Ване ще излиза всеки момент. Хероизъм. Боб, бъдете готови, меджовете. Готов съм. Сега. Дъж. Служете кръса в Тонкс, ако може. Ара ще оправя. Тонкс може след малко. Черков. А. Бягаме. Дайте кърса в Тонкс. Много дъж има там, местим. Вани след пет излиза. Това няма го сам съм. Пак дъж. И това надей. И това няма. И това няма. Сега. Stop attacking. Похана, приготви се, дигнеш поп. Не съм. Барабани. Дъж. Пухане, дигай поп. Ай, то що не излиза? Ваниш след пет. Готов съм. Това не мога, само съм. И това няма. Бягаме. Дани, за мен ревейт, ако искаш от самона, ако те трябва. Не мога го да. Окей. И ербав си е слабо. Кога ти скам? Що няма реклеснес на скула? Дъж. Служете реклеснес на боса, ей! Има боб. Готов съм. Хилва го, хилва го. О, фак, не дей, айс бок, бе. Не, не дей. Бърт, държ го там. Stop attacking. Дъж? Дъж. Той си ми стои бъфа, бе. Ма като айс бок... Тръпай! Тръпайте! Добре. Дани, бъди готов с такова, защото няма сайленс. Барабани! Тонкс, но на женската. Това. Добре. 8 секунд сайленс. Чеха, отдиви се. Мучета фокус. Stop attacking. Дайте Тонкс на жената и мейджа да бъде. Мейджа, мейджа. Дани, бъди готов, нямам 20 секунди. И аз гледам, и аз гледам.
Добре. Дани да е по-готов. Кой мога да мисля? Кулдаун ли е някакъв кой? Нямам мана. Така че гледайте. Дъжда. Хил от стони, който е на малко кръг. Без кръмзите. Дайте хейсто ми место. Ай, он чета полша на всичко. Имам сайленс. Имам сайленс. Имам сайленс. Дайте бой. Ако? Та няма го сайленсън. Бегайте. Добре. Ликют. Сега. Мисна моя. Окей, аз го. А моя е резист на холи шит колко е. Тихо. Айде. Леден. Има такова, бъдете готови. Дани, бъди готов. Дани, готов. Нямам 5 секунди. Браво! Браво! Най-накрая.